Днес във времето за регионална библиотека Любен Каравелов ще спрем вашето внимание на сектор краезнание. Казвам добър ден на Валя Йорданова. Добре дошла в нашето студио. Добър ден. А с какво всъщност се занимавате там в сектор краезнание? В сектор краезнание се издирва, обработва, съхранява и предоставя за ползване информация за обществено-политическото, икономическото и културното развитие на Русенския край от древността до наши дни. И в този аспект на своята дейност секторът участва в живота на общността, като се включва в отбелязването и честването на различни годишнини и събития. Първата годишнина е свързана с 125 години от смъртта на Захари Стоянов. В библиотека Любен Каравелов ще бъде подредена изложба с книги и документи за живота и делото на Захари Стоянов. Освен това, секторът ще се включи в честването на 130 годишнина от формирането на 5-ти пехотен Дунавски полк, като предостави материали от своя фонд за пътуващата изложба, отразяващи цялостния път и победи на полка. Това са историята на 5-ти пехотен Дунавски полк, издадена през 1942 година, книгата «Генерал от пехотата» Васил Котинчев, както и публикации от периодичния печат, публикувани в началото на 20 век. Съвместно с Русенския университет подготвяме сборник по повод 130 години от създаването на първото в България техническо дружество, което е създадено в Русе през 1885 година. Във връзка с това предоставяме материали, отразяващи дейността на дружеството, публикувани в русенския вестник Славянин в края на 19 и началото на 20 век. А къде можем да прочетем повече информация за това какво се върши в сектор краезнание? На сайта на библиотеката се поддържа рубрика Русе, за Русе и също така рубрика Знаете ли че? Тя предлага любопитни щрихи от миналото на Русе и региона, с които историята изобилства. Те са кратки, интригуващи, забавни и целят да запознаят ползвателите на сайта на библиотеката с малко известни факти. Последните материали, които са публикувани и ще бъдат публикувани, са посветени на градските градини на Русе, като ще отбележа, че най-старата е градината на площад Батенберг, която в момента се ремонтира. Благодаря.